виж, Никол, те изтоках само за да се видим. Трябва да ти кажа нещо. Ти ме задушаваш. Аз не съм свикнал така. Аз сигурно да не мога да. Ти сериозно ли ми говориш? Да, сериозно. Убеден ли си в това, което ми казваш? Не искам повече да сме заедно. Момента си. Какво има? Те доста дълго го мислих, че ми трябва да кажа нещо. Какво? Съжалявам от срещната друга момиче. Това ли е всичко? Нямам какво друго. Добре, съжалявам за загубеното време. Просто не ме търси повече. Какво ти е? Чувствам се странно. Защо? Това, което имам към теб, не е същото. Защо не е същото? Какво има? Аз пак за друго. Как така спас друга? Така.